И здравейте потребителите, аз съм FoxyBG и това е нов епизод на GTA San Andreas, и се преведох на български, нали, изтеглих BG пача и мисля се залагаме с мисията, която... О, нямам оръжие, окей. Която следващата мисия... да. Carl, it's Officer Hernandez. What? Officer Hernandez. I work with Tenpenny at Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just say bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Но макев, как понякога... сега пресвит, как понякога негрите си викат WhatsApp нига, че сте на гетото. Не знам дали да ги чета, няма смисъл. Time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days. Yeah, you're right. You and Ryder gonna handle your business. Man, they're slaves to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen Beat Up? Nah. But him and the homeboy Ben, they good to have on our side. Oh, Big Ben? Yeah, them base slangers gonna be sorry now. Окей, пак с Райдър ще продължи. Пак Райдър е с нас. Уши мисля на свита му. Когато сте каша на снети джиза да извикате Райдър обратно при вас, ако завъркал бой. Окей. Ей, чуваш ли Масуит? Не се бъркай бой. Райдър, аз пък. Джи, не са стигувате. О, окей, то съм, те съм учил. Hey, slow down, fool. You don't even know what store it is. Whatever, man. This is chill. This is right here. Open up! You sure you still live here? Fool, I told you this is. Open up! Who the fuck is it? CJ. Fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what I mean? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Big Bear, come here. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what? The only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Let's go make that motherfucking toilet sprawl. Oh, man. Big Brother получается преди нас. Ето вижте, негрите се викат негър. Муко е негро. Набийте дилъра. Охо, така ще има малък кеф. Бой. Той не е долу надалеч. Айде, нека отидем да проверим гетто. Той ли? Ето го, това той ли? Дава дрога на някой от нашите. Гледай сега как се убива професионално дела. И бам, един юмрук. Бам. Няма го оставя да диша. Ой, извините, много се вижда се.
check it out. Hey, ain't that front yard too? Това не е Man, ли... are you a buster? Nah, I'm down, homie. О, майко! Hey, Така направо го hold сляк. that battle, bitch. Ти Джей, вземи бухалка. А, той е бухалка. Move it, motherfucker. О, наши хората. Mission now. На сериозна мисия сме сега. Какво? Айде, Райдер. Бъзли. Аз тук се го помня. Тук нещо лошо е. Когато някой променял графиките, тук е забравил да махне тия храсти. То се вижда. Да. Миризмата от дрога има. Аз нищо не виждам. Къде е по дяволите вратата? Май трябваше оригиналната да се изтегли. Къде е шибаната врата по дяволите? Чакай, иска има пътечка. Би трябвало пътечката да води към врата. What? Добър ден, шибаняки такива. Как се чу? Пак същия. Мри, бич. Това е за Гол Стрит. Райдер там ги реди като... Ай! Не ти! Не този идиот! Райдер! Мри! Кучето! Повзеха ми от живот. Оха! Пум! Окей, сега да носа напред. Да, аз сега решиха да се направят. Добре, да се още една мисия, зависи колко е дълга. Опа, трябва да спра музиката. Радио изключвам. Че мой да ми изтри за авторски права. Имам един клип на Vice с авторски права, но не са ми го изтрили, не знам защо. Явно нещо ми се оплака. Точно. Да, прав. Окей, ние сме Грол Стрит, така се казва и нашата банда. Окей, отивам да сейвна, защото не се знае какво може да стане, може да крашне играта. И да сме присакали, като кучета. Не може да бягам в къщата. Така, тегим. Да. Как го кръсте? Чисте на гетто. Да, така се прави. А, да, ние изчистихме гетто от дилърите. Окей, още една мисия. Мисля, да му тая да е нещо по-интересно, да има на разходка. Какво става? Говори негър. Райдер е бащи пича, ма го играм. Окей, всеки е на различно мнение, което съм го изживявал. Карал, че карай смол. Да, окей, не можа да го проща. Ей, искам да го изключа. Няма авторски права. Май съм обижда майка, защото са търсили суд по нея, аз от диалога им това разбирам. Холи shit. Не знам защо си мисля, че Биг Смоки е бил. Или Бала са били. Не можах да решите диалога.
2. Number 6, extra 2. Какво? A number 7, 2 number 45, 1 with cheese. God, so Този магазин ще изкупи така, стане нищо за ядене. Hey, sorry, bro. You know I gotta know about mine. No, yeah, I know. I'm just trying not to think about it, bro. I mean, I didn't know she was his till it was all over. Yeah, right. Let's eat. То само за ядене говори. Да, за какво друго? Еми да, те между другото говориха за майка. Hey, don't we got beef around here? We've been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from the trash. Oh, shit. Trash can bitch. That's my food. Който дипи Hey, ядат. look. You a Trey scoping us out. Damn, Ronnie, you a G. Shit, them other Голяма корекция, Райдер. Bye-bye. О, така. О, скавич екшен започва. Hit it. Go, go, go. Yeah, sure. Стреляйте, бе! Айде, той така. Убий той задник, ну страхотен сандвич. Давайте, стреляйте! Пред нас са! О, май, те стрелят! Всяко да подгони полиция ще баси. Ариде! О! Направих. О, Джими вече, Джими! Аллаху! Аллах Акбар! Така се убива. Като професионален. Аз го убих. Аз ще да взема оръжието. Ето. Че нямам... Сериозно. Нямам оръжие за стрелба. Изяде да се стане, че бих слова. Къде иска стрелях бе теле? Суити Райдър. Казах, че искам радиото да е изключено. Ти не знам колко е дълъг, сигурно 8 минути ли стана? Не знам. Колата ни по... Викам ни покътната, ама тя преди е разбита. На свет колата е якичка. И радвам се, че се я приведох на български. Някои хора може би не са много добре, не може да се преведат нещата и... Това е за гор... Убих мой човек. Нали, аз го бъсах и те казаха, това е за гроб. Окей, хора, мисля това да е за клипа. Ако... доста, повече от 8. Закарай смок добре. Изял ни е храната. Опа. Охо, парички. Какво правиш? Тъде, аз го бъснах на макасите. Той виновен. Качичката не е нозе. О, има баскетболен кош. Пресол съм ти 5 години. Цигара ли накара да се дръпне? Той не пуша, бе. Само 200! Поне... Мога ли така да я паркирам? О, ще минем на свита, ако искате още една. Ето вие не може да кажете, ама... Ай, хубаво ще минем и на него. Последна мисия за епизода. Опа. Татьян. Ти забравям да го изключвам. Така.
Мисля, вече следващия клип не знам на какво ще е, но може би тогава ще направя реакция на Христос. Той ме питаше кога ще я правя. Аз му казах, гад му дойде времето. Какво искат? Ами, къщата ти съм, свит. Слаб ли съм? Това успя да се вземеш на отказ. Сега за фитнес се трябва да да. На фитнес? Добре, може би ще направим фитнеса и това ще е за епизода, сигурно, най-вероятно, след фитнеса. Той е с гиричките, с щангите аз. Окей. И значи да отидем сега на карта. Ако е надалече, по-добре се отка... не е надалече. Окей, ще отидем на фитнес и това ще е за епизода. Повече мисли няма минаваме. Айде, колечке. Последих в картата, но тук бой да са мили колече. Много хубави шофьори. Айде, дърпа от тук. Айде, първо. Окей, тук явно ще е най-идеално да паркираме. Точно пред хода би трябвало картата, което казва. Окей, тук трябва да е хода вече, да, така е. Ще прибера лъжето. Така. Кое искате? Enter. Где беше Enter? Ай! Чакай, ко? Аз натиснах Enter. Enter. Заснете нагоре, за да избереш Space. Добре, аз натиснах. Как да ги дигне? Как се дигат? Shift. Как е? Успел. Какво? Аз съм натиснал Enter, за да се откажа. Айде да се опитай с гиричките. Явно ще няма стане. Така, ще дигнем 9, защото се знам силата. И ЛМБ, какво е той? ЛМБ, где го видяхте? ЛМБ, къде е потяване се? До старата? Добре, по-хубав превод не бях виждал. Има да предвид контрол. Вижте, брат серия. Окей, ще направим 15. Enter. Добре, сега на щангите ще опитаме. Ко се кефиш, като клечка се. Окей, ще опитаме сега. О, да. Айде 15 ще ги направим. Пак ги дигнахме. Окей, пускам ги. Мисля, че заякнахме. Дали да направим да мине една мисия? Сега. Стига е човек. Искам да бокс. Аре, ела с мене, бич, искам да кажа. За да отговорите положително. Fuck you, bitch! Окей, още на... Той може ли? Може! Не може. Да, бе, може. Ниво първо. N или Y.
какво натиснах? Окей, ми се пак на... Ти можем ли? Не, дайте на гиричките. С тях. Този път ще пуснем 18. Значи Space контрол. Вижте тези ръки. Окей, пак дигаме мускули. Когато пак дигаме, ще спра. Айде, кога ще дигнеш? Добре, дигна, оставям ги. Ще се изгори вече човек. Окей, убийци. Той прави. Сега? Окей, ясно, че тук то сега да ни даде да се упражнявам. В смисъл няма не покажа движения. Яко. Добре, сега колата, сега ако се е махнали... окей. Добре, сега ще изпълним мисията на Sweet. Която исках, но този фитнес ми провали. Тигрейки такса. Опа, ченгета. Опа, малко е търна. Суд вече много колари се е купил, кога? Така. Емет. О, домино. What you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at her? Say, what happened to him? Emmett. These days got mags, AKs, and all kinds of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit. Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett's a bill full of our families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Niggas, shake him up a bit. Окей, при някакъв Емет явно оръжие ли продава? Дано продава оръжие, аз съм успешен. Какво стана? Да, това е нашата любов, да се викаме с копилята, мада пака. Добре, доста стабилно време вече снимам. И клипът май стана прекалено дългичък. Окей, това... Мисля да спра клипа, когато мине мисията, защото... Ще сейвна извън кадър, няма нужда да... О, голишът. Казана ли ги криш оръжията? О, безкрайни са. Бам! Че съм гангстер ли са горди? Майка ми. Най-добрия. Ска сега да видим. Аз според път. Ако, аз съм по-добър от тебе. Това ли са шит? О, за по-точност.
За по-голяма точност. Стила на Гол Стрит. Да, този вика, че бил най-добрия. Резервуар. Газ танк, както се казва на английски. Ей, Бисмок! Вие сега кой не е точно. Да, много хубаво оръжие, като ги крижа в казан. Явно аз трябва да закарам пак до тях. Като филмите. Comme казах, трябва да закарам. Хубаво, че го направих на български, където ме кефи. Малко обърках пътя. Това колата на Бисмок, не може да стане с... А, да, така че изгорим. Аз трябва да карам като иконом. Окей, поне на по-близко място до гроб да беше. Аз сега да живея вечно в гроб, естествено като събера пари, ще се преместя в нечия... Аз пък нечия. Някоя друга къща, няма вечно да съм там. Защото има и мисли на други места. О, сериозно, някой сега звънка. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again. Already told you I am. Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood. Сега не ме каза, че някаква нова мисля ще ме дадат. There's a Bigo around the corner from the gym again. Go get yourself some greens. Аз какво ви казвам, нова мисля ме дават всеки път. Не знам да... Хубаво ще го. Добре, вземаме колата на Бисмок, той нищо не казва, защото сме пичове. Да, сега пак трябва да ходя и да се обличам, да приличам на техните хора. Да, добре се обличам.